Домашна камера за наблюдение е уловила редкия момент на прелитане на метеорит над Канада. Събитието е от 4 септември. Камерата на Джейк Ползин е записала впечатляващият момент на север от град Келуна в канадската провинция Британска Колумбия. Цялото небе се освети и метеоритът прелетя над града. После небесното тяло изгорява в пламъци, написа в социалните мрежи служител в местната противопожарна служба.